Днес съм събрал най-трудните и мъчителни кюбин предизвикателства някога в едно видео. Редейки 3 по 3, без да въртя жълтата страна. Редейки 4 по 4 като 2 по 2 и дори 4 по 4 по редове. Така, правилата са прости. Имам 3 минути да изпълня всяко предизвикателство. Също така имам и 2 вида помощ, които мога да използвам само поведнъж, докато тече видеото. Те са 2 допълнителни минути за предизвикателството и пропускане на предизвикателството. Да, това е моя канал и аз си измислям правилата. Сега тук съм си приготвил едно колело на късмет, което ще ми избира предизвикателствата и всеки път, когато го завъртя, трябва да направя предизвикателството от него. Нека да видим какво ще е предизвикателство номер 1. Три по 3 без да въртя горната страна. Пускам след 3, 2, 1, старт. Добре, успях с оставащи 59 секунди, така че мисля, че това предизвикателство е успешно. Нека да преминаваме към следващото. Нареждане на обрат. Добре, в момента имам 2-3 по 3-та. Сега ще разбъркам едното по произволен начин, след което ще трябва другото да го наредя точно както изглежда това купче, т.е. не наредено, а по този начин, както в момента изглежда. Добре, 3, 2, 1, старт. Кръста ни в момента е готов, така че сега ще преминем към ъгли. Добре, сега остава последния ред, който всъщност е и най-трудният, защото трябва да размествам тези парченца без да разбърквам другото. Имам 42 секунди. Добре, значи еджовете ми са наредени, остават ъглите, но имам 17 секунди и може би няма да успея. И времето свърши, купчето не е наредено. Добре, 3 по 3 за бързина, това означава, че трябва да наредя 3 по 3, колкото се може по-бързо, така че нека направо да започваме с това. Добре, готов съм, огледах купчето, така че сега ще започваме. 3, 2, 1, старт. Добре, значи това нареждане беше сравнително зле, около 19 секунди, но може да се каже, че това е най-лесното предизвикателство, защото то просто изисква да наредиш едно обикновено 3 по 3 купче. Добре, сега трябва да редя малко купче. За целта ще извадя едно купче от мозайката, която е ето тук, и ще си засичам за колко време мога да го наредя. Малкото купче вече е разбъркано, така че сега ще стартирам таймера и ще видим за колко време ще го подредя. Добре, 3, 2, 1, старт.
Добре, наредих купчето за 2 минути и 20 секунди. Четири по 4 като 2 по 2. Добре, ето го 4 по 4 купчето, но сега мисля да използвам второто нещо, което ще ми помогне, и това е, че сега ще пропусна това предизвикателство и то ще ми даде една точка, т.е. все едно ще съм го направил. Сега продължаваме нататък и ще завъртим колелото отново и да видим какво ще стане. Три по 3 въртейки 2 реда. Добре, 3, 2, 1, старт. Добре, кръста ми вече е готов. Останаха ми 40 секунди, така че това предизвикателство също е успешно. Нека да завъртим колелото отново и да видим какво ще се пада. Три по 3 като шахматна дъска. Сега ще взема ето това купче, което да ми помага да гледам. Добре, купчето е разбъркано и сега ще го наредим на шахматно положение. 3, 2, 1, старт. В края на това предизвикателство купчето трябва да изглежда по този начин, ако още не сте разбрали. Добре, купчето успя да го наредя като шахматно положение, ето ако искате да видите. Така че сега ще завъртим колелото отново и ще видим какво ще се падне. 3 по 3 без ротации. Добре, това е едно сравнително лесно предизвикателство. Преди съм го правил, така че може би няма да ми е чак толкова трудно. Добре, 3, 2, 1, старт. Добре, успях да наредя купчето за... ми останаха 2 минути и 9 секунди, което значи, че за около 50 секунди съм го наредил. И сега остана само едно предизвикателство, няма смисъл да въртим колелото, това е 3 по 3, само с по 3 движения. Добре, 3, 2, 1, старт. И остана ми едно движение да направя, така че ще приема това предизвикателство за успешно. И общо взето това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала, а ако искате да видите най-стресиращото кюбинг предизвикателство, кликнете тук.